Чакай, ние не трябва ли първо да спуснем игрите? Аз съм я пуснал. Чакай. За да кашваме такъв, правиш конкурация от кашване. Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мен е Готика 47 и добре дошли в следващия епизод на Brawl Stars. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете тежко лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте, че може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от Озон.bg и промокодът HEX за отстъпки в Desktop.bg. А сега, преди да започнем, имаме няколко кутийки за отваряне. И на края на видеото ще сме събрали още две, но тъй като имаме дабори, ще са 4, така че нека видим какво ще ни се падне. Започвам с малките. Имаме ли шанс за герой? Агот, какво мислиш? Пожелавам ти късмет, защото ти си от ютуберите, които снимат на тази игра, които заслужават да ми се падне герой вече. Време е. Вече имам 18 до 30, но... О, не. В момента между другото съм 5030 купи. И имам една голяма мегабокс. От нея се надявам на нещо хубаво, от малките... надали. Все пак, нека видим. На мен са ми се падали от малките герои, между другото. Е, той на мен, но... Шанс сега е доста малък. Нищо, поне ще мога да си вдигна героите, които са ми с ниски нива. Тъй като дай, тези по-новите, е. Като Джин, нямат никакви нива. Я да видим. Да, първо ниво. Power 1, аз съм на 10-ти ранг. Така че... О, токен даблари, супер! Това е едно от най-важните неща. Джемове. Ох, тикети. Ти каза, че имаше голяма кутия, нали? Не е тя надеждата. Да, мегата. В магазина имаше безплатна кутия, която аз взех и не ми се падна нищо интересно. Сега ще видим от тук какво ще стане. Хора, ако не счупите лайк бутона, ви пожелавам този лош късмет, който ми е до момента. Така че ако не го желаете, счупете лайкчето, а ако искате аз да имам късмет, пак го счупете. Да видим, ако в този момент харесате клипа, искам да видя дали ще ми се падне нещо. И после да напишете долу в коментарите на вас какво ви се паднало. И дали сте взели от лошият ми късмет или от хубавият ми късмет. Защото така като гледам, май вие ще ми вземете целият късмет, а аз ще получа едно голямо нищо. Последни две малки кутийки. Последна малка и от малките нищо. Добре, от голямата. Я да видим сега. 11 джема и време е за мегабокс. Така, Котио. Цъкам го. Магика фашкика. 200 коинс. Пауърпоинт за герой. И... Няма герой. Лошо. Много лошо. Най-голямото разочарование. Все пак мога да си вдигна Джина на второ ниво. Освен това Карл също. Кой друг? Дайна майка мога. Само да ти кажа, че по принцип, поне според мен е по-добре да дигаш малките нива на героите, защото искат по-малко злато. Всяко нивото увеличава статуята с 5%. Добре, я да видим каква е картата за далекобойни. Охо, ти ще можеш да ги дърпаш. Да, ама ако искаш, вземи ти някое меле. Да можеш да ги шибаш като ги дръпна. А защо ми седи на Power 1 след като аз го вдигнах? Защо? Я? Една от мистериите. Оправи се. Избрах го пак и се оправи. Дам ли реди? Добре, даваме. Ах, след като нямах късмет с кутиите, надявам се поне с игрите нещата да се получат. Нека видим. О, мале. Тази игра ще е тежко. Спамене за да гледа. Охо, гледа, какво става? Бързо, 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 бързо. Удри, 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 удри. Ей, те трябва да ги вземем. Аз това, Франк, мога да го убия, бе? Можеш, можеш, можеш. Внимавай. Дай тая кутийка. А така, ела сега към средата. Там оле, става тежък средата. Бой. Охо! Как ти да сме отстрани? Ще убия ли тази зенита? Трябва ми още един изстрел? Давай, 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 готи правиш, браво! Нацепихме се като животни. Стой, внимавай. Тук няма никой, Франка е отстрани. Оцелен веднъж. Аз почти имам лут между другото. Оле, та, това е най-страшното нещо, шелето. Шелето е с 5, обаче аз не аз събия. Така, аз имам лут вече. Някой го убиваме. Ако давай, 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 бой, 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 бой. Изчезна. Леле.
Изчакай сега! Това е много яка схема. Да, доста добре отдалече се получава. Да, отдалече можеш да се зареждаш ултимейта и просто да ги дърпаш. Това правя. Да направи. Уу! Това ми е добре. Чакай, дърпам го! Не бе, защо бе? Готио! Ще те убия! Къде отиде бе? Ей! Блъснах го във въздуха. Dark Angel, умираш. Давай, бой, браво, внимавай нитата, внимавай! Аз почти имам. Тук имаме някаква хиляди деца, би с мечка. Ама не, така ще те... Добре. Няма. Шоудаун? Аз се крев, ето ми казвам за хилна. Сам да се убих, хилна. Убих го. Чу-чу! Бой! Браво! Иле-ле. Мачкаме! Първа игра, първа победа. Тара-та-тара! Кутийка над нас? Кутий. Да, дясно, бързо, но трябва да внимаваме. Да, някой може да дойде. 100% ще дойде някой. Уля-ля, колко не? Сочно само. Да. Ей, живот, убирай ги. Само ще трябва да се пазя, защото те ще ме видят, че съм стрелял. Да. Ще дойдат. Или пък тя просто ще дойде да ги щупи. Аз умирам! Убивай го! Не, аз убивам. Тама, лутна за нищо. Аз мога да я дръпна, ако се налага, стой. Няма значение. Да, сега какво ще убиваме. Дум! Човек, това е най-задоволителната схема някога. Стой сега, изчакай. Тук 100% пред нас има някой. Не, няма. Оле, ти много яко... О, не, това... Не, стой, дай на майка, тръгвам се. Ако той ни последва, умира. Бой, готио! Леле, аз умирам! Чу-чу! Добре, няма значение. Бързия влак за София. Аз мога да дърпам вече. Ето тука, някой. Оле, този с 9-те. Нитата, дърпам нир... Дръпни го. Чакай. Дръпни него. Няма как да го дръпна през това, или мога. Дай на майка! Умри, бе! Не! Котио! Бра! Оле, сега трябва да си... 13! Сега трябва да го дръпиш, това е много страшен. Чакай. Сели го отдалече и бягай. През тени мога ли да дърпам? Да, можеш. Добре, само един удар ми трябва за зареждане. Стой! Така. Не, Котио, не! Само да дръпнеш нитата. Да, знам, стой. Ама ще дръпнеш нитата според мен. Стой, бе! Че? Тя какво танцува, бе? Добре, готово, заредих! Дърпам го! Ето го! Убивай я! Убия! Човек, избутах и мечката от това! Браво! Исках да срутя целите стени. Тара-та-тара! Кутийка в дя... Оле, вишкирес! Чакай! Аз знаеш какво ще направя? Ще ги изчакаме! Чакай! Дали има някой? Не! Събирай! Бързо. Мали, колко много изкарваш, да. Аз съм мисля, че мисля, че този герой прави най-много демидж отблизо, от всички в играта. Плюс, че ако ти е висок левел... Охо, бързо, те е в средата! Добава има лут. Зарежда лут. Нека се му зарежда. Това Мортис, какво прави? Ами май умира. Бой, леле! Оле, бях мъж! За една секунда. Бях мъж и оцелях. А, тук има още една кутика. За едно патронче. Мортиса. Добре. Предостави ния. Благодаря. Аз тя ги взимам. Виж, има две тука. Къде? Супер. Извън зоната бяха. Чекай, това Мортиса. Не е ли приятеля на този, дето убихме по-дам? Имам лут вече. Който, опа, това е опасно. Ей, то го дърпам! Майко мила! Готио, разделихме се! Да, аз избягах, на 1000 съм. Аз съм на 3000. Връщам се. Убих го! Има един Мортис, който идва към тебе. Да, знам. Ей, сега ще го дръпна, стой. Няма значение. Няма смисъл да го дръпам. Това не спира да ма цели, много го съдам. Кой да дръпна? Кой? Ох, известия, някой ми коментира TikTok видеото. Чакай. Да, сериозно ли си пуснал ултимейта за нищо? Не, трябва да ги оставим, тя да се сбият според мене. Внимавай. Аз съм внимателен, бе. Обаче тя не е. Абе, обгазявате доста добре. Еле, остана на 300. Ела тука, бе! Леле, пропуснах го! Ох! Този умря! Взимай! Не мисля, че има как да ни убият. Има. Надалеч! Браво! Само го дърпаш и го убиваме. Нямам.
Той сега ще дойде, той сега ще дойде. Ох! Това с... Умри! Ай, сега ще умре той. И къде ще отидеш? Дум, бум, дум, бум, браво! Оооо, шадоле, шадоле. Отивай към лявата. Аз тази взем сам. Окей. Бам, бам, бам. То аз докато я взема... Ей, бързо, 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 бързо! Ако стрелни по кутията... Внимавай, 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 убивам го, убивам! Нееее! Пайпер! А, снайпер! Ау! Какво? Добре, таята изпъпели за тъгала, брат. Аз се тръгвам, чао. А, тук имам хил. Ко правим се? Стой, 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 стой! Жив съм, жив съм! Трябва да си заредя лута. Добре, имам го, имам го, имам го. О, кактус! Кой да дръпна, кой да дръпна? Пайпер? Ами, който дръпнеш? Кой дръпнеш, брат? Чакай, чакай. Добре, Пайпер! Ело. Готово. Мъртва. А, сега пак същата схема. Само това трябва да правим. Ако правим това завинаги, няма да умрем никога. Проблема е, че трудно ми зарежда лута. Умира, умира, умира! Браво! А, отидах на лошо място! Къде отида? Убих приятеля му! Браво! Убих приятеля му някак се! О, дай хил, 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 хил. О, е, хиляда. А къде са другите? Е, тук горе има една Пайпер, която... Аз убих, тя не играеше. Да, аз убих един... Ето, така, ако дръпни, ще убиваме. Добре, ела, ела, ела. Так, какво направи? Не знам. Не, измами ме! Гад! Добре, аз се дърпам. Внимавай, че тук има тоя... Уцелих го? Барли. Още? Ааа, измамите! Те избяга! Готио, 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 готио! Този се опитва да ме докосне. Барли! Той ме докосна! Хвърли ут! Добре, почти умря, почти умря. Чакай, къде са всички? Ами то само те останах, а не лад, къде? Ето го, шели, а не, шели неща. Имам ут, имам ут, имам ут. Дърпам някой! Дърпам тоя! Дърпам го! Какво? Абе! Как става така работата, бе? Пресовай, пресовай, пресовай! Има още? Удри, готио, удри! Не го оцелих! Не го оцелих! Ох, добре! Здравейте, приятели! Само две кутийки. Само два кутийки. Мали тоя глас. Да, това е без voice changer, представяш ли се? То това е по-добре даже от него. О, бързо в център, в център! Чакай! Не, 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 удри, те удри. Те се тръгнаха половината. Ами те се наяроха като животни. Леле, той е утна. Имам ут. Готио. Дърпам го, дърпам го. Ой. Добре. Колко пъти ме удари. Изчакай, изчакай, трябва да се хилнем. Ето тук вътре има. Ще го пошибам малко. Да, имам пак ут. Давай. Сега. Стой. Три, две, едно. Кой да дръпна? Ей, той ще сте. Бой, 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 бой. Е, няма време да реакция. Барли, ела тука да цункам. Да. Аз ще го цункам. Ей, не успях. Готио, готио, готио! О, подпали краката! Горят ми космите на краката, бате! Обаче ми е забавно как тръгвам да бягам от тях. И те тръгват срещу мен, аз просто се обръщам. Добре, хора! Динахме там някакви купи и имам 5 кутийки. Да ги отворим и да видим на финала дали ще получим някакъв герой. Така, внезапно. Герои. Малко ме съмнява. Герои. Моите магии дано да помогнат. Аре, човек, откакто играем с тея, май никой не се е падал ами герой. Не знам, поряд вече не помня кога беше. Няма герой за мен. Хора, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!